ботаническа градина. Да разтъпче. Тук поне малко от малко ще се разхладя край дървета, защото долу на булеварда си е гняз. Красота, майка. Чакълче, като на Ролан Гарос. Тук Надал може да спечели поне още 3 големи шлема. Но за сега единственият, който печели тук съм аз. Красотичка, майка. Цяло за сега не виждам тук отвън нещо специфично като биологични видове. По-скоро е като парк за разходки. Там виждам като оранжерии и подозирам, че там ще видя нещо по-уникално. Абе, хубавото си е хубаво. Вари го, печи го. Не е като на село. Интересно е. Навсякъде е пълно с машини, които пръскат вода. Тук ме пекна. Тук ме пекна. Весело е. Така. Наближавам някакъв обелиск. Ще мина около него. Човека се отглежда някакви растителни видове. Не вярвам да е посадил домати и чушки. Абе, интересно си. Каквото и да кажеш, има какво да се види. Шарен свят, пъстри идеали и те имате, и аз ви покрай тях. И така, обелисче Австро колектива, ля колективадо
Австро. Нямам идея кой е. Термографо Хенри Кавендиш. Определено има някаква историческа стойност, но определено и аз не знам нищо. Градината е бомба, човек. Ботаническа градина. Тук е заключено. Интересен хабитат. И табелка пред тях с изброени видове пеперуди, като най-вероятно този хабитат определено се обитава от конкретни видове пеперуди. И като цяло стигнахме до единия край. Ще спра това видео, да не стане прекалено дълго. Ще направя след това друго, но нека първо последна за 5 минутки да се почина тук на сянка.